изхвърляме буклук. Не се изхвърляме буклук. Каза ли нещо, че не чух? Просто ако не говориш цифри, рязко ставам глух. Ей, здравейте, приятели! Аз съм Вънчела. Днес на гости са ни Боро Първи и Тита, с които ще си поговорим за новия им общ хит «Задната седалка». Здравейте, как се чувствате? Здрасти, чудесно! Много е яко тука. Да, е. Удобна ли задната седалка? Ами, зависи от колата. Много ясно. Тита, как си ти? Здрасти, много съм щастлива, много съм добре. Благодаря на всички за отзивите за задната седалка. Това не е почивка, не е малта. Кадавам интервю, е интервю за работа. Знае ги добре. Как решихте вие да работите заедно? Как се роди идеята за песента? Ами всъщност всичко се случи супер натурално, понеже сме от един лейбъл и това беше просто логичното продължение. Отново време си говорим, че трябва да направим песен заедно. И назря момента, бита дойде, идеята дойде и останалото беше лесно. Целият снимачен процес беше много така приятно изненадващ, защото свършихме много бързо, беше много забавно. Пък моите клипове по принцип се снимат наистина много дълги, дълги часове и свършихме в 11 часа през нощта, което за мен беше много шокиращо как така толкова бързо сме свършили, но наистина всеки си знаеше работата и беше страшно забавно. Това е цирка! С моя не си баджанак, еднакви сме с тебе без... А щом вече задната седалка наистина стана толкова успешен проект, смятаме нали, за напред да продължим съвместната си работа, но за момента се фокусираме върху самостоятелните песни. Добре, ще издадеш ли скоро ти самостоятелна песен? Ами, след като се върна от Америка, се надявам да я издада. Какво ще правиш в Америка? В Америка сме на турне заедно с Криско, цял месец, 9 концерта. Ами искахме да го вземем, ама има участие, какво да го правим, много бачка. Аз имам цял албум, който идва и той е на около 80% да, готов. Не е нищо ново за мен, така или иначе, това ми е вече 6 или 7-я. Бачка се нон-стоп, много по-малко показваме от това, което се върши всъщност, за да е по-загадъчно и така. Добре, говоряки за загадъчни неща, това означава ли, че няма да ми кажеш как ще се казва албума? Със сигурност означава това, да. Само ще кажа, че лек тиз вкарах и в текста на задната седалка, но няма да казвам нищо повече. Колко парчета ще са включени в него или досаждам? Поне 10. Ти, говоряки си за албуми, обмисляш ли си да направиш своя колекция? Естествено, но за един артист това е наистина един отпечатък, който оставя след себе си. Албумите си остават. Много бих искала, но в момента ме чака много работа. Турнето ще продължи доста дълго. Но смятам, че след като се върна оттам, ще бъда достатъчно заредена, мотивирана и дай Боже, аз да направя един хубав албум като Бор. Здравейте, аз съм Боро Първи. Аз съм Тита. Гледайте новата ни песен «Задната седалка». Пода Войс. Това е стирка! Здравей, мисля си лоши неща. Злодей, барма налива къдво. Дорей, бил съм ти ясен, ти не дей. Защото правят се знаци, ще кажеш, че съм глух. Изкачам от леглото и изчезвам като дух.